гората. Да виждам. Който иска да мине през гората? Доста стана. Доста отворен прозорец. Прозорец се затвори, бе. Ей, че ги няма. Давай, други идва, дай ще да блъсни, давай, бе. Който иска да мине през гората? Остави ги да минат от тук сега, няма такова нещо. Има. Как няма? Сега има хора, дето са подготвени. Готър си тук, виж какво става. Въжето трябва да мине. Следващия! Ето го! Яно, голяма работа, брат. Ало, то няма за къса. Има инвестиция. Аз ли го пътнахте? Малко, да. Плаща са на килечи някакво. Дай газ малко. То се стане. Цъкай, Ваню, като такова ще аз мога да... Не мога да го цъкам. Как се да го? Защо? С бясна скорост! Следващия! Обаче Тойота трябва да пуснем по-напред с последната. Що? Защото големи коло застават за нея. Тя не може, малко се притеснява. На предните локви едва ми излезе. Но от задните локви едва ми излезе, защото ние сме най-отзаде с Антон. Най-отзаде сме с Антон и... сега го пускайте напред. Нали? Да. Дай напред! Трябва да го цъкна да го бавя. Горе. Още двама има. Двама още. 10 джипа сме. С този джип трябва да го пуснем напред. Да, той за него говорим. Не, той нищо му са думите. О, как няма неговия апарат цъкам, как няма да цъкам? Майка му не. Чакай. Чара да цъкна всичките. Само Дидо не можа да цъкна. Мене няма смисъл да ме цъкна. Нали? Колко да не се вижда. Ти си направил да... Не. Той май цъкна. Вика, много ми се кара, вика, ще го цъкна. Няма, на Антон апарата. Знаеш кой ка? Нарочно вика няма да го цъкна, защото... Не го ли цъкнахте? Утре пак ще ме иде. Що сега, че голяма да тук? Аз знам ги тези работи. Аз прибатявам само от такива места. Да викам вътре като луд. Антон само на задни кара. Въобще не си като още. Пак ли е? Да. Точно що те прави. Виж, въобще предните въртат.